В началото имаше само тишината, необятна и всепоглъщаща. Тя беше единственото нещо. И дъхът, който я пробуди от вечния сън. Това беше първият знак. От този дъх се родиха животът, светлината и пътят на безкрайното. Те са свързани. Майстор Яхара откри силата на безкрайния дъх. Той я изучаваше години. Той овладява древни техники, свързващи тялото и духа в едно цяло. Истинска хармония. А сега пътят продължава, чрез кубинеца. Той е следващият, който ще поеме тази роля. Това не е бойно изкуство. Това е изкуството да дишаш със съществуването, да си част. Филмът разкрива връзката между дишането, движението и вътрешния мир. Ще видите как са свързани. Присъединете се към нас в това пътешествие към хармония и просветление. Открийте ново. Пътят на безкрайния дъх скоро. Очаквайте го, ще бъде невероятно.